Значи... Там не можах да отлепя кожичката. Не знам какво е станало, но от палеца. Той малко е изменен тук. Има то с тази машинка, аз не виждам и вариант как ще отлепиш кожичката. Няма как, то си дълбай. Не само за оформяне от страните на кожите. Че много добре ги пили. Значи тази формичка изобщо като цяло за тебе не е много добра. Защото... На мен ми отива по-бадем. Да. Чакайте да покажа аз какво бях сътворила, но ми падна. Много ти е остро това. Потърси го, ако с двете ръце ти е по-лесно. Не. Тая я прецаках. Те са много хубави, обаче я прецаках. Не, забравила съм си го. Телефон не си забравила. Нищо не. И как е, какво е прецака? Тук и се щупи това. И се затъпи. Да, много хубава и лекичка беше. Ти къде си ги остриш? Не ги остря, аз като такова ползвам ги, пазя ги там и след това нова. Според операторки свършвайте, защото ни тъмните и ни притесняват. Кой клас си? Ученичка. Кой клас си? Пети. И ти какво искаш да ми кажеш как си?